Днес честваме 150 години от създаването на първо основно училище Иван Вазов, Свиленград. Вече век и половина нашето училище е част от историята и културата на българското образование и просветителската традиция. Отворени врати за четмо и писмо, през които са минали поколения свиленградчани. Този юбилей е значим и вълнуващ, защото е повод не само за равносметка и вглеждане в историята и миналото, но дава ясен поглед към бъдещето, защото училището не е просто сградата, разположена днес почти в центъра на града. Не е и най-модерната материална база, която безспорно има. Не са само кабинетите, оборудвани с високотехнологичните пособия на нашето съвремие. Не са дори многобройните отличия и награди, с които справо се гордее. Неговото истинско, безценно богатство са общите човешки ценности, които изповядват учителите и учениците през този век и половина. Здравата, непреходна връзка между поколенията, наричащи себе си вазовци. То е единната общност, семейството, не по-малко значимо от родното, онази духовна вазова територия, в която всички се учим, даваме и получаваме знания и опит, но преди всичко стремим се да бъдем, останем и възпитаме стойностни хора. И тази универсална истина преоткрихме с пълна сила в трудните години на нашето съвремие. Дори когато училището остана затворено, а кабинетите пусти, когато заглъхна гласът на звънеца, възвестяващ началото и края на поредния учебен час, сърцето на училището не спря да топти. Напротив, въпреки пандемията, учениците и учителите продължават да дават всичко от себе си, за да я има надеждата за бъдещите поколения. Следват примера на първите възрожденци и вършат със себеотдаване работата си, възприели прозвището вазовци за своя ценностна мисия. Може би едно от най-хуманните дела е да съградиш училище, да вградиш в него мечтите си, да му вдъхнеш неповторим дух. И това са знаели нашите деди, когато с вяра и ентусиазъм, любов и плам превръщат мечтата в реалност. Годината е 1834. Заедно с построяването на първата българска черква Света Троица в квартал Конакли, в двора се изгражда и първото килийно училище в тогавашния Мустафа Паша, днешен Свиленград, в което децата се учат на четмо и писмо от църковно-славянските книги. През 1834 година идва и първият истински учител в града – Стефан Байоло, който въвежда в обучението на децата ритмия буквар на доктор Петър Берон и за първи път учениците изговарят на новобългарски буквите. Нов етап в просветното дело настъпва през 1862 година, когато за главен учител тук е изпратен Христо Поп Марков от Копривщица, който за 8 годишното си учителстване в града превръща килийното училище в 4-класно. Той въвежда изучаването на много нови предмети, като история, география, анатомия,
физика, алгебра, геометрия, българска граматика, турски език и отчасти френски език. На 3 май 1871 година завършва първият випуск на класното училище и тази година е паметна за вазовци, тъй като се приема за начална дата от основаването на днешното основно училище Иван Вазов. Гордост е, че в същото това класно училище още през следващата учебна година 1872-1873 за главен учител е назначен младият Иван Вазов, чието уроци по родолюбие и патриотизъм свиленградчани никога няма да забравят. Свиленград, за съжаление, остава в пределите на Османската империя след освобождението на България през 1878 година. Не попада върху физическата карта и на младата българска държава след съединението през 1885. Но будният просветителски дух е жив. Доказателство за това е новата училищна тухлена сграда, издигната в черковния двор през 1890 година, в която се отделя класното училище от първоначално взаимното. На 5 октомври 1912 година градът празнува своето истинско освобождение и окончателното си присъединяване към изконно българската територия на царство България. Но следват отново тежки кървави събития. По време на Балканските войни училището е затворено, а при опожаряването на Свиленград през 1913 година изгаря до основи. Още на следващата 1914 година, с завръщането на хората към родния корен, след голямата трагедия, се появява и нуждата от образователна дейност. Започва нов етап в просветното дело в града. Класното училище е възстановено вече като прогимназия, но поради липсата на сграда се помещава в частния дом на Жеко Кашеров. – 1930 година. Смесената народна прогимназия в Свиленград получава първата си самостоятелна сграда, превърната на по-късен етап в дом за деца и юноши Александър Кипров. В нея се обучават 3 прогимназиални класа с 6 паралелки. 15 ноември 1933 Училищния съвет и училищното настоятелство вземат решение да се даде име на прогимназията. На гласуване са подложени имената на Пео Яворов, Христо Смирненски и Иван Вазов. Тъй като се взема под внимание, че Вазов е учителствал в града, се взема решение местната прогимназия да носи името на патриарха на българската литература. Бързото развитие на Свиленград и региона в следващите години увеличава броя на учениците на прогимназията, което налага преместването и в нова сграда. За целта е построен масивният корпус на днешното триетажно училище. На 17 декември 1953 година сградата е тържествено открита. На 27 март 1956 са засадени 26 бора, взети от поречието на река Канаклийка, които и до днес пазят жив духа на поколенията ученици, прекрачили прага на родното училище. С Вазовски план през 1957 година по идея на учителския колектив се изгражда физкултурна площадка с 200-метрова писта. През годините се обзавеждат кабинети по биология, физика и химия, история, музика,
изобразителни изкуства, труд и техника и други. Училището се оборудва с нови, модерни за времето си технически средства – грамофони, касетофони, киномашина, диаскопи, микроскопи, шрайб-проектори. Децата на Свиленград стават все повече, нуждата от образование все по-голяма. Стаите на прогимназия Иван Вазов се оказват тесни за многобройните знаещи и можещи ученици. И това налага да се пристъпи към разширение на училищната сграда. Още повече, че към прогимназия Иван Вазов от 1 септември 1984 г. се присъединява и бившето начално училище Христо Ботев. На 1 октомври 1982 г. е направена първата копка от разширяването на училището от директора господин Георги Коларов, човек с най-голяма заслуга за това. Всеобщите усилия на ученици, родители и учители за 4 години обектът е завършен и на 25 април 1986 г. кметът на общината господин Иван Мангъфов тържествено прерязва лентата на обновената училищна сграда. В живота на училището навлизат новите съвременни технологии и през 1999 г. са открити видеокабинети и първият компютърен кабинет. Бурен живот кипи в кабинетите и класните стаи. Извънкласните форми и дейности спомагат за откриването и изявата на уменията и талантите на подрастващите. По всички учебни предмети се създават кръжоци и художествени състави, физкултурни и граждански секции. Вазовци, търсещи, знаещи и можещи, са винаги сред първенците в областните и националните олимпиади, състезания и конкурси. От 2004 година училището има вече свой химн и емблема. На 15 септември 2007 година то отваря врати с модерна и обновена спортна площадка, тържествено открита от кмета на общината инженер Георги Манолов. През 2011 година, във връзка с 140-та годишнина от основаването на училището, в двора му е открит паметник на народния поет Иван Вазов, въздигнат от признателните вазовци почти изцяло с доброволни дарения, като пред него винаги има свежи цветя. Първо основно училище Иван Вазов Свиленград разполага с класни стаи и кабинети с съвременни технически средства за целодневното обучение, интерактивни дисплеи и дъски, мултимедии, таблети, лаптопи, диктофони и други електронни продукти, 2 видео и 4 компютърни кабинета, зелена класна стая, богата библиотека, звукозаписно студио, игротеки, модерна открита спортна площадка, 3 физкултурни салона, достъпна Wi-Fi среда, видеонаблюдение, медицинска помощ и други придобивки, за да се осигури един пълноценен и сигурен образователен, възпитателен и творчески процес за всички ученици и учители. За да бъде възможно реализирането на тази съвременна материална база,
Училището печели много проекти и участва в конкурси на национално и трансгранично равнище. Споделя опита си с други училища у нас и в чужбина. Щастливите деца са нашето истинско богатство. Те са любопитни, широко отворени очи, мечтаят за света и работят за бъдещето си, а за тях чудесата са не 7, а най-малкото 7 милиона. Тук съществува истинско доверие между ученици и учители, като топлите човешки взаимоотношения остават за цял живот. Дори и през тази изключително трудна и нетипична учебна година, училището остана вярно на стремежа си да отговори на потребностите на съвременното образование. То придоби статут на иновативно, с проектно базирано обучение по английски език. Сред новите му придобивки са оборудване и обзавеждане за външна и вътрешна площадка по безопасност на движението, като целта на проекта е да доведе до намаляване на риска, броя и последствията от пътно-транспортни происшествия с участието на деца. Усилено се работи и по националната програма Библиотеките като образователна среда, като основните цели са свързани с създаването на по-добри условия за експериментална работа по природните науки, условия за личностно развитие на учениците чрез занимания по интересни и творчески изяви, използване на културните институции като образователна среда, повишаване на грамотността, критическото и аналитичното мислене, създаване на интерес и любов към литературата и културните ценности. Учебният процес се подпомага чрез търсене, извличане и анализиране на информация от различни източници. Повишават се дигиталните умения с фокус върху обучението в STEM дисциплините, като за целта се модернизира библиотеката и там е открит STEM център. Друг проект, по който работи училището, е Равен шанс за всички. Той е финансиран от Оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж, съфинансирано от Европейския съюз чрез европейските структурни и инвестиционни фондове. Този проект се изпълнява в партньорство с Основно училище Христо Ботев Левка, като в училище Иван Вазов са създадени 2 клуба – Млад природолюбител и Родолюбие, а по проекта ще се закупи обзавеждане и оборудване за кабинети, дидактически материали, озвучителна техника и други. Училище Иван Вазов е благородна кауза, зад която стоят хиляди човешки съдби. В този ден с почет и уважение си спомняме за всички онези, които вградиха имената и авторитета си, за да бъде то винаги на първо място в общината и региона, на челните места в областта и страната. За съжаление, мнозина от тях ги няма сред нас, но ние винаги ще ги помним. Няма да забравим светлите им дела, топлината на думите и мъдростта на съветите им, всеотдайността и себеотрицанието в работата им. Скъпи вазовци, всички вие, бивши, настоящи и бъдещи възпитаници, учители и ученици от училището, което с гордост наричаме наше, честит юбилей!
Вие вече 150 години сте стожер на българската наука и просвета. Носите светлина и давате надежда на хиляди деца. Смело дързайте и нека силата на перото Вазово ви води още векове напред към сияйните дълбини на познанието. Поклон пред святото ви дело.